Ето и технически анализ на металите злато и сребро. При тях възходящите трендове бяха пречупени и в момента се развива движение на страни или дори корекция в посока надолу. При златото пробивът на 4-часовия тренд стана след този при среброто. Ето при среброто виждаме, че вече сме далеч от въпросния тренд. Като при златото, като че ли се развива по-плавно изходящото движение. И тук биковете все още така контролират пазара и не позволяват на цената да слезе под подкрепата 1760. Но ако това се случи, ще очаквам движението надолу да се ускори към следващия нива на подкрепа. И евентуално, когато имаме на лице индикации за това, че възходящият тренд продължава, ще търся вход отново за дълги позиции. При среброто в момента се оформя една търговска ситуация, която аз мисля да използвам по-скоро за търговия в рамките на деня или може би до средата на другата седмица. Виждаме на един час, че се формира текуща подкрепа, която е очертана с зелената линия. При изход надолу ще очаквам цената да тества подкрепа 33.05, а пък ограничение на риска бих поставил над текущия връх при 34.38. А ако това не се случи и котировките продължат да се движат нагоре, най-вероятно може да видим още един тест на 35.42 преди корекцията да продължи. Благодаря за вниманието и успешен ден! Да, точно.